Запомня също така, че в момента по време на целия събор, а и след това, тече една благотворителна акция за Божидара, която има детска церебрална парализа. Две други, в които всеки от нас може да помогне, се намират над сцената, отляво и отдясно. Също така на урните има и номер на банкова сметка, който желае може да помогне сега или може да пусне парите по банковата сметка, която се намира на урните отпред.